Животът на Шекир и Сане. Глава 9. Люси. Люси не беше просто куче. Поне не за семейство Бушнакови. В тяхната кирпичена къща в Сейдол имаше ясна разлика между животни и членове на семейството. Балдо беше пазач. Ришко беше котарак със собствени правила. Но Люси беше нещо различно. Нещо, за което нямаше точна дума. Тя беше прекрачила границата между животно и член на семейството толкова естествено, че никой вече не помнеше кога точно се беше случило. Тя беше просто тяхна, изцяло и неоспоримо. Появата й в живота им беше от онези неща, за които хората казват случайност, а след години вече не са сигурни дали това е правилната дума. Беше студена зимна вечер в големия град. От онези вечери, когато студът не само реже лицето, а влиза под дрехите и остава там. Дори когато се прибереш до печката, минава време преди тялото да повярва, че отново е на топло. Сане и Шекир се прибираха от детската градина. Метко вървеше с тях, или по-точно тичаше около тях. Криеше се зад дървета, изкачаше зад тъгли и прескачаше пукнатините по тротуара с онази сериозност, с която само децата приемат игрите си. После се скри зад голяма купчина дърва, подредени до стара стена. И там я намери. Между дървата, почти невидимо в полумрака, беше свито малко черно-бяло кученце. Трепереше от студ и страх, притиснато до стената, сякаш се опитваше да изчезне. Когато Метко се приближи, кученцето не избяга. Не защото не го беше страх. Страхът личеше ясно в очите му. А защото не можеше. Задните му крачета бяха смазани. Стояха под грешен ъгъл, неподвижни и безполезни. Около тях имаше засъхнала кръв, вече замръзваща от студа. Някой го беше блъснал с кола и го беше оставил там. Само. Между дървата. В студа. Без шанс да се спаси само. Метко стоя неподвижен за миг. После извика майка си. Сане коленичи до кученцето и внимателно го взе на ръце. То не протестира. Само трепереше от студа, болката и страха. Беше леко като перце. Шекир протегна ръка и Сане я насочи към него. Той внимателно погали кученцето по главата и остави дланта си там за миг. Не каза нищо. Но не я отдръпна веднага. После всички тръгнаха към дома заедно. Никой тогава не каза «Оставяме го». И никой не каза «Вземаме го». Просто кученцето вече беше с тях. Първите дни бяха трудни. Люси лежеше до печката, завита в старо одеяло. Крачетата й оставаха неподвижни. Сане я хранеше с лъжичка. Децата я галяха внимателно. Шекир често сядаше до нея и й говореше спокойно. Сякаш разговаря с човек. Люси слушаше с наострени уши и следеше всяко движение в стаята. Ден след ден нещо се променяше. Толкова бавно, че почти не се забелязваше. Един ден тя се изправи. После направи една крачка. После две. След време започна да тича. Не бързо, не красиво, но тичаше. Накуцването остана завинаги, но вече нямаше значение. Люси беше оживяла. И беше тяхна. От всички хора в семейството най-силно се привърза към Сане и Шекир. Следваше ги навсякъде без колебание. Ако Сане влезеше в друга стая, Люси ставаше и тръгваше след нея. Ако Шекир излезеше на двора, тя вървеше до него. После се връщаше при Сане. После пак при него. Сякаш двамата бяха едно цяло и тя трябваше да пази и двамата. Когато лягаше вечер, избираше място, от което да вижда Сане и да чува Шекир. Не по-близо до единия или другия, по средата. Там се чувстваше спокойна и сигурна. В Сейдол Люси бързо намери своето място. Балдо пазеше двора. Това беше неговата работа. Работата на Люси беше различна. Тя пазеше хората. Не от опасности, а от самота. От тъга. От умора. От онези моменти, когато присъствието на нещо живо до теб прави деня по-лек. Сутрин ставаше с Сане. През деня следваше Шекир. Вечер лягаше до краката им. А нощем спеше спокойно, сигурна, че всички са заедно. Шеки играеше с нея. Метко я галеше зад ушите. Фикра й говореше непрекъснато, а Тидже винаги намираше нещо вкусно за нея. Ава се усмихваше, когато Ришко се преструваше, че не я забелязва. Но Люси никога не забрави кой я беше намерил. Понякога идваше при Метко и лягаше до него. Без да иска нищо. Без да търси внимание. Просто беше там. Както и той беше там за нея в онази студена вечер.
Никой в семейството не говореше често за онзи зимен ден, не защото го бяха забравили, а защото някои неща не се нуждаят от повтаряне. Метко беше намерил малко ранено кученце между дървата. Сане го беше взела на ръце. Шекир беше положил длан върху главата му. И кученцето беше намерило това, от което има нужда всяко живо същество. Дом. Семейство. Място, където някой ще остане до теб, докато отново се изправиш на крака. Люси беше оживяла. И беше станала тяхна. Не защото някой го беше решил на глас. Не защото бяха водили разговор за това. А защото така се бяха наредили нещата в онази студена зимна вечер. Едно малко кученце беше намерило дом, а едно семейство беше намерило още едно сърце, което да обича. И нито Люси, нито семейство Бушнакови някога намериха причина да променят това.